Аз съм доктор Стефан Стефанов, а това е Петерия. В този епизод ще си поговорим за продуктите за вътрешно и външно обезпаразитяване, как да ги подберем и как да се ориентираме след тях. Нека да започнем с продуктите за външно обезпаразитяване. Те най-общо взето се разделят в три групи. Спот-он форми, таблетки и каишки. Нека да започнем с спот-он формата. Спот-он формата най-просто са едни пипетки с течност. Те се поставят в основата на врата или по дължината на гърба на животното, като е много важно да отворите добре козинката и да сложите максимално по кожата препарата. За да действа той добре, друго важно условие е 2 дена преди и 2 дена след поставянето животното да не бъде цялостно мокрено или къпано, тъй като самия препарат се разпространява чрез масните депа на кожата. Ако изкъпите животното, съответно вие обезмаслявате кожата и намалявате ефективността на продукта. Тези препарати действат по 1 месец, така че е много важно да ги слагате всеки месец. Лично аз препоръчвам да не се съобразявате с това дали е лято или зима, защото има паразити, които са на лице целогодишно и не се влияят от температурата. Трябва да отбележим, че при котките има спот-он форми, които имат комбинирано действие, освен за бълхи и кърлежи и за вътрешни паразити. Аз лично горещо препоръчвам тези продукти при котките, тъй като си спестявате хапането и дрането при опитите да дадете таблетка за вътрешно обезпаразитяване при тях. Следващите продукти за външно обезпаразитяване, за които ще говорим, са така наречените таблетки. Това е много интересна нова линия, която има отскоро на пазара. Много от вас ще се зададат въпроса как една таблетка ще действа срещу бълхи и кърлежи. Много просто. Активната субстанция се резорбира през стомаха, попада в кръвния ток и когато паразита се забие в животното и започне да кръвосмучи, той умира. Тук голямата разлика с спот-он пипетките е, че таблетите не се влияят от това дали животното се мокри, а концентрацията им остава стабилна през целия период на действие. Има таблетки, които действат по 1 месец и такива, които действат по 3 месеца. Таблетките за външно обезпаразитяване ги има само за кучета. Все още няма такъв разработен продукт за котки. Следващата група продукти за външно обезпаразитяване са така наречените каишки. На нашия пазар има огромно разнообразие от каишки. Те са с различна продължителност на действие. 3, 4, 6, 7 месеца. Какво трябва да знаем за каишките и какво трябва да спазваме, за да бъдат те ефективни и да работят? Първото и важно нещо е, когато поставите каишката, поставете си пръста на врата на животното. Каишката трябва да е опъната добре по вашия пръст. Много е важно да се осигури адекватно триене между каишката и кожата на животното, защото по този начин се отделя активната субстанция на каишката. Ако каишката просто виси на врата на вашия домашен любимец, то вие имате един прекрасен гердан, но нямате противопаразитна каишка. Друго важно условие е веднъж седмично каишката да се притяга, веднъж месечно каишката да бъде сваляна и с мокро парцалче или мокра кърпичка да бъде почиствана отвътре, защото се събира мръсотия, която също затруднява отделянето на активната субстанция. Дори и каишката да се води водоустойчива, ако животното влиза в море да плува или в реката, хубаво е тази каишка да бъде свалена, за да запазите действието й по-дълго време. След като поговорихме за продуктите за външно обезпаразитяване, нека да поговорим и за тези за вътрешно такова. На нашия пазар има голямо разнообразие. Какво трябва да знаем за тях? Ако външното обезпаразитяване може да си го позволиме да го пропуснем веднъж или 2 пъти, то вътрешното не пропускайте в никакъв случай. Поради простата причина, че средата е страшно контаминирана с вътрешни паразити, поради това, че има много бездомни животни. В повечето случаи, когато говорим за продукти за вътрешно обезпаразитяване, то те са таблетки и се дават през устата съответно на животното. Няма значение дали продукт се дава преди или след хранене, но е много важно продукта да се дава всеки месец. Добре е на всяко 3 месече
да сменяте продукта с нов, с различна активна субстанция от предходния. Много е важно дозировката на продукти за вътрешно обезпаразитяване да бъде спазена стриктно. Ако те са в по-малко количество, то животното няма да бъде обезпаразитено. В същото време, ако предозирате, има опасност да натровите вашия домашен любимец. Надявам се, че информацията от видеото е полезна. Ако е така, моля да го споделите, да го харесате и да ме последвате в моите социални канали. Аз съм доктор Стефан Стефанов.